Жалко, някой от вас току-що пропиля шанса да поправи грешката си. Какво става тук? Чичковчето ще не вземат къщата. Ние сме с малко дете, не можете да ни изхвалите просто така отутре на улицата. Можете да подадете оплакване или да съдите банката. Но аз в момента нищо не мога да направя за вас. Не, не, парите ми трябва до утре. Извинете, имате ли да ми дадете 2 лева? Съжалявам. Сама, жена, с толкова пари искате ли да ви закарам до някъде? Не, аз съм с колан, благодаря. Ай, вие сте с колан. Госпожо, запаляй. Госпожо, имате пари. Една жена иска да подаде жалба за изнудване и заплаха. Полицията направи пълен анализ на банкнотата, с нея отпечатъци и крадецът е разкрит. Аз знам кой е. Слушай, Путко, да не почнеш да ми хитруваш се. Урока не е приключила, ако обичате. Thank you.